удоволствие да съм на това представяне, на този прекрасен проект. Да, символично, убедена съм, че символично е избран деня, преображение, за да видим наистина преображението на сградата на БТА, защото през годините в работата на БТА виждаме преображението, то е факт. Благодаря на БТА за всеобхватните, пълни и коректни новини, които дават за работата на МРРБ. И както ние сме били партньор с вас, вие сте били, поемам ангажимента да реализираме и смелата ви следваща инициатива с кандидатствания проект по региони в развитие. Наистина София има нужда от обновяване. Радвам се, че това е част, тази сграда е емблематична за София и както и вие, и сигурно самия архитект Диков, приветстваме на входа на София тя да се превърне наистина в нещо, което всички искаме, не да седи скрито с чупраците, защото то БТА, не само сградата, заслужава уважение, уважение от всички нас. И съм сигурна, че макар и малки стъпки, те ще доведат до големи очакван край. Надявам се тази година да видим първото преображение на сградата. Вълнувам се наистина, защото идеята и реализацията е много добра. Знаеме, че всяка сграда, всяка институция трябва да е отворена към, както към служителите, така и всички нейни граждани. Тук информацията е много и интереса към събраната и съхранявана информация и сега стремежа тя да бъде запазена чрез дигитализация, заслужава адмирации и за това ще бъдем партньори, господин Вълча. Благодаря.